еврозоната обеднява, докато БВП на САЩ расте. Това излиза според данните на Европейския център за международна политическа икономика в Брюксел. През 2008 година БВП на еврозоната и на САЩ са еквивалентни по текущи цени. 15 години по-късно разликата в БВП между страните от еврозоната и САЩ е 80%. Да, несъмнено, трябва да кажем, че тези последните буквално няколко години измениха много ясно съотношението между двете части на Евроатлантическия съюз, т.е. между това, което е Щатите и това, което е фактически Европейския съюз. Определено трябва да кажем, че тази война, т.е. тези военни операции, които се водят, това, което става в Източна Европа, тази война, която Щатите водят фактически срещу Русия, тъй като там Украйна е просто инструмент в тази война, трябва да кажем, че тази война изключително много обогатява Щатите. Обогатява военно-промишления комплекс на Щатите не само с това, че той продава своето оръжие и снабдява в Украйна, но той продава оръжие и на редица страни от НАТО, както да речем в България. Знаете, че нашата страна тук подписа договори за покупуването на F-16 Блок 70. Вече платихме втора партида от тези F-16 Блок 70, но знаете, че тези самолети ги няма и най-вероятно ние никога няма да ги получим. Ние дадохме там няколко милиарда. Но въпросът е, че това обогатяване на Щатите върви по друга посока. Щатите установиха редица санкции срещу Русия, но сложиха в тези санкции една такъв дерогация, нека да я наречем, едно такова изключение, че ако фирма получи лиценз за внос на нещо от Русия, значи той се избягва по този начин тези санкции. И трябва да кажем, въпреки факта, че има санкции, които, например, Щатите наложиха и на Европейския съюз, включително на България, да се внася, да кажем, нефт от Русия, именно 22 година, когато фактически започна конфликта на украинска земя, трябва да кажем, че тогава Щатите няколко пъти увеличиха закупуването на дизелово гориво, на мазут, на нефт от Русия. Именно чрез такива лицензии, които се дадоха на търговски фирми, които купуват. Но също друг начин за обогатяване на Щатите върви по линия на това, че в резултат на тези санкции, знаем, че се дигнаха цените неимоверно на енергията, на горивата и така нататък, започна един процес на инфлация. Знаете, че в момента даже Германия е в рецесия и в резултат на това нещо редица, например, германски фирми, фактически говори се за над 200 големи германски фирми, за да могат да бъдат на печалба при този скок на цените, на горива, особено на енергийните източници, на газ, на нефт и така нататък, те се пренесоха в Щатите. Пренесоха, да се казва, една значителна част от своите операции в Щатите. Именно това спомогна изключително много Щатите, буквалния смисъл на думата, да стабилизират в някаква степен своята икономика, доколкото може да се говори за една такава стабилизация, при условие, трябва това да го подчертаем, че нараства американският дълг. Той нараства буквално всяка година, нараства с по трилион вече и нещо. Тоест нараства фактически неплатежоспособността на долара, тъй като когато има такъв огромен дълг на Щатите, чието основна резервна досега валута беше долар, това естествено, че говори все пак за една нестабилност на Щатите, но пак повтарям, тази нестабилност не означава, че американските крупни корпорации не получават огромни печалби. Друг е вече въпросът как тези печалби влияят върху населението на Щатите, тъй като ние там забелязваме друг един момент. Знаем, че там се усилват, да кажем, негативните явления, убийства, стрелби и така нататък, което говори, че там все пак се развихря една, айде така да кажем за сега, една тиха гражданска война. Но, пак повтарям, това не означава, че американският едър капитал не получава огромни печалби и това се получава именно за сметка на Европейския съюз. Има един американски автор, известен О. Хенри, който има известната разказ
за боливар не може да носи двама. Става дума за един кон боливар и за двама бандити, които ограбват банка, натоварват коня с торбите с парите и те се качват на коня, но коня се изморява и в крайна сметка един от бандитите убива другия и казва боливар can't carry two, т.е. боливар не може да носи двама. Трябва тук да подчертаем много сериозно този факт, че фактически днеска започна един процес сред така наречен глобален юг, т.е. глобалният юг започна малко по малко да излиза извън онази мрежа, биха нарекал глобоколониална или неоколониална на Запада. Особено това е характерно за страните от Азия, например. Там се създаде така нещото РСИП, т.е. регионално, съобщо икономическо партньорство, където в рамките на РСИП те вече на това глобално, регионално, съобщо икономическо партньорство, те гледат да се освободят от долара, тъй като именно чрез долара фактически върви едно, бих казал, ограбване на народите по света, почва да се освобождават, почва се една взаимна търговия между тях и така нататък. Тоест пространството, на основата на което Запада, колективният Запад, така наречен колективният Запад, изсмукваше ресурси от другите страни, започва да намалява. И това го забелязваме сега и в Африка. Знаем за напреженията в Африка. И поради тази причина щатите и въобще англосаксонския свят е решил да преодолее тези свои трудности, преди всичко за сметка вече не на кой да е друг, а за сметка на Европа, на Европейския съюз, включително Западна Европа, Германия, ако щете, Франция и така нататък. Даже последното, което може да се каже в това отношение, знаете, че в Габон, например, англосаксите решиха, буквално да завземат онези предприятия, банки, които принадлежаха, на френския капитал. Тоест върви буквалния смисъл на думата рейдерство, както се нарича пиратство, заграбване. Тоест англосаксонския свят, начало с щатите, нанася сериозен удар по Европейския съюз. За съжаление, тук трябва да кажем този момент, че пък Европейския съюз, тая неговата западната част, пък се опитва фактически да преодолее тези кризисни за себе си явления, чрез какво? Да ги преодолее чрез пък ограбване на източна Европа. Тоест на нас самите. Свързан въпрос. В БРИКС вече търсите алтернативи, които да заместят долара като международна валута. Там дори вече се обсъжда такава обща валута, която да им служи за разплащания помежду им. Американски анализатори обаче коментират, че изтласкването на долара от международните разплащания ще лиши Вашингтон от основен инструмент за оказване на натиск. Да, и за оказване на натиск, и за изсмукване в буквалния смисъл на думата на ресурси от целият западен свят. От целият този глобален юг, така да се каже, от целият този глобален юг, от страните по света фактически, защото имате предвид, че това е подобно. Наличието на долар като основна резервна валута му помага, да кажем, той доказва влияние даже върху Китай, върху страните от източна Европа и така нататък. Знаете даже сега, че еврото падна спрямо долара, фактически се изравниха и така нататък. По същия начин спрямо иената. Това е начин за оказване на натиск, на оказване на да подчини фактически страната чрез долара. Но тези възможности започват да се съкращават. И несъмнено БРИКС, т.е. страните от БРИКС, особено сега, когато още 6 страни се присъединяват, трябва да кажем, че те се замислят също да създават собствена валута. Дали ще бъде цифрова или пък най-малко да водят търговията помежду си за сметка на собствените си парични единици, а не за сметка на долара. И забележете тук, особено с влизането на тези 6 нови страни, които се присъединяват към БРИКС, фактически се получава едно, бих казал, така многополярно цивилизационно явление. Тъй като тук имаме една руска цивилизация, китайска цивилизация, индийска цивилизация, фактически имаме ислямска цивилизация, имаме латиноамериканска цивилизация, имаме африканска цивилизация в лицето на Южноафриканската република. Тоест БРИКС в известен смисъл, това е един образ на бъдещия многополярен свят, където ще имаме до голяма степен равнопоставеност, уважение, не намесена във вътрешните работи и взаимно изгодност на взаимоотношенията. Именно това, което не предлага, да кажем, Г7, често пъти противопоставят БРИКС на Г7. Г7 е на практика една вертикална структура, начало с щатите, и която
в своето отношение с другите страни оказва много силен натиск. Именно намеса в вътрешните работи, включително чрез дипломатическа, финансова, икономическа и даже бих казал военна намеса. Ето защо това ограничаване на американския долар, той да бъде резервна валута, на нас едни от най-силните удари на щатите, като нека представител на така наречен колективен Запад, и това пък принуждава щатите да търсят някакви стратегии да се противопоставят на подобни тенденции за многополярност. И трябва да кажем, че една ключова стратегия на щатите в това отношение, това е стратегията на хаос. Тоест да въведат хаос по целия свят, и ние това вече го наблюдаваме. И Украйна е само един от примерите. Другият пример, да кажем, опитите, които се правят в това да обвиняват Китай, че той значи ще нападне Тайван, т.е. напрежението фактически в зоната на Южно-Китайско море, това, което се наблюдава, да кажем, сега в Африка, това, което се наблюдава в Латинска Америка и така нататък. С всички тези опити, идеята фактически за глобалният хаос дава големи възможности на щатите да приемат даже капитали отвън, чрез които да заздрави своята икономика, тъй като знаем, че капиталите търсят тихи пристанища и ако навсякъде по света имаме хаос, значи те ще го отиват в щатите, ако щатите успеят да бъдат това тихо пристанище за капитали. Така че една от основните стратегии на щатите в това отношение, това е стратегията на глобалният хаос. Какво означава това за България, бих казал, този глобален хаос? За България, ето вие знаете, щатите обявиха Черно море за зона на своите стратегически интереси. На практика това означава превръщането на Черно море в фактически фронтова зона. И ето ние като страна черноморска, фактически ние също се превръщаме от, както казваха до сега, при фронтова държава, вече ни превръщат в фронтова държава. А опасността ние да бъдем пряко включени в военен конфликт в Украйна е много непосредствена тази заплаха. До сега ние естествено бяхме включени до сега чрез оръжието, даже ако щете сега с това, че ние се отказваме от забраната да се внася, да кажем, украинско зърно, други селскостопански. Това е също начин да се подпомага фактически Украйна. Но най-страшното ще бъде, когато нас вече ни включат именно чрез жива сила. Тоест българи да участват в военния конфликт там. И знаете, че нашият министър не на отбраната, а на войната бихме го нарекли, министър на войната Тодор Тагарев заяви наскоро, айде да кажем, неотдавна заяви, че възможността да се пращат български санитари, което едни санитари би означавало, че това са хора вече в първият фронт на окопите, в първата редица на окопите, тъй като тези санитари ще трябва да ранените, дето се казва, да им подпомагат и така нататък. Тоест вече пряко навлизане на България в войната. Тези санитари дали ще бъдат без оръжие или пък също ще им дадат оръжие, вече това остава, дето се казва, да се вижда от самата ситуация. В този смисъл това е нещо много опасно. Пряката намеса на България във войната. Имайте прича у нас, сега знаете, че се създават даже допълнителни, както ги наричат, натовски бази. Например, в Сливен, там Ямбол, където създава такава база, няма защо да се лъжеме. Подобни бази стават непременно възможен цел на обратен удар. Възможен цел на обратен удар. Тоест България вече е покривана с вероятността, ако тези бази, които ние не контролираме, проистече някаква опасност за Русия, по тези бази да бъде нанесен удар, а това е удар по българска територия с така наречените collateral damage, ще ги наричат американците, т.е. съпътстващи загуби. А тия съпътстващи загуби може да бъдат мирно българско население и това е страшно опасно. В този смисъл политиката на българското правителство днес и на 49-то Народно събрание на ескалация на подкрепата, която оказва България на Запада в този въоръжен конфликт на украинска земя, е изключително опасна. Ето защо
ние, имам предвид Българския национален съвет за мир, различни други наши организации, които подкрепят тази позиция на Българския национален съвет за мир, като например Брод за България, български войни за мир срещу войната, жени срещу войната за мир, ветерани на труда срещу войната и така нататък. Всичките тези организации, ние говорим за това, че България трябва да стане зона на мира, България трябва да стане брод за мир. Тоест от тук да бъдат изведени всеки чужди бази, всеки чужди военни съоръжения, за да не бъде България една съпътстваща жертва на тази война, която води колективният Запад срещу Русия. А на фона на тези тектонични промени в глобален план, виждате ли някаква възможност на България, примерно за едно сътрудничество, да речем, с страните от БРИКС, икономическо? Да, аз смятам, че това е абсолютно възможно. Това не е така ексклюзивна организация, каквато е Европейският съюз, където да се иска там да си покрият различни изисквания. Вие знаете, че даже едно от изискванията за България, за да стане член на Европейския съюз, беше тя да стане преди това член на НАТО. В БРИКС няма такива изисквания. Даже се говореше, че Гърция е сложила там заявление, е регистрирала заявление за присъединяване към БРИКС. Тоест, възможни са да кажем редица страни от Европейския съюз, примерно Унгария, например, не е изключено една Гърция, както вече казах, когато се говори, че е регистрирала заявление, да станат членки на БРИКС, тъй като, повтарям, БРИКС не се намесва в вътрешните работи, не повтаря изисквания. Това е отворена мрежа за икономическо сътрудничество и благоденствие на народите, които са членки на БРИКС. В този смисъл смятам, че ако имаме едно правителство и едно народно събрание, които ценят преди всичко националният интерес на България, той е техният приоритет, а не нечии чужди интереси и политики, то България може, оставайки даже член на Европейския съюз, да се присъедини към БРИКС. Т.е. да работи за своят национален интерес с една по-голяма мрежа от държави, а не само Европейският съюз, който знаете, че даже поради са политики налага, да кажем, също такива санкции, налага, да кажем, различни изисквания, при което, да кажем, при отпуснати пари, ако те сметнат, да кажем, по различни програми, ако те сметнат, че тези пари не са добре реализирани, те фактически да не плащат по тези програми. И фактически България да остане на практика на нула или даже на минус в резултат на тези програми. Докато тук ще бъде съвсем конкретно сътрудничество на основата, да кажем, на това да се привлекат чужди инвестиции от тези страни, от БРИКС. Още повече и въобще от разширение БРИКС, сега с тези нови 6 държави, да се открият нови пазари. Тук не става дума само за чужди инвестиции, но тук става дума за нови пазари и България даже чрез БРИКС да може да използва своят иновативен потенциал до толкова, колкото той е останал. Аз мисля, че това е един много важен момент, който трябва да бъде използван, ако пак повторяме, имаме правителство и Народно събрание, за които основен приоритет това е българският национален интерес, разбиран в една дългосрочна перспектива.